отиваме сега? Вериба. Какво ще хващаме? Пастърби. Точно така. Айде. Взимам твоята варица, нали? Няма да сядаме сега напред. Щом съм мокри, не сядаме. Стане? Хайде, избери си сега. Сега. Ето от тези, примерно. Дай да започнем с някоя от тези. Харесва ми. Избирай си една. Коя да ти сложи? Тази. Коя? Ейта. Отваряме. Не, първо хващаш кордата. Хващаш с пръстчето кордата. Така. Така. Отваряш. Това го оставяш отзад, като внимаваш да не закачиш никой. Даваш назад и хвърляш. Давай. А пръста, кой ще го пусне? Внимавай. Пак. Давай, като хвърляш напред, само пръста, не варицата. Така. Сега затваряш. И започваш бавничко да въртиш. Давай, върти. Да, върти. Просто да не е бързо. Така, давай, пак пръстчето. Пръстчето. Отваряш и отзад. Хайде, хвърляй отзад. Виж колко бавно въртя, виж. Ма отзад е. Отзад така трябва да. Не дърпай. Дали ще я харесат? Сега ще се разберем. Внимавай, виж, внимавай да не закачаш това жълтото отзад. Браво, тати. Най-накрая хванах едничка. Дръж варицата. Държа да взем. Тате, видя ли? Браво, тати. Хе. Браво, тати. Чакай се. Чакай. Много я. Чакай. Не идвайте. Стой там. Може ли да се снимам с тази? Разбира се, но после като умре. Наистина така да ще хвана. И какво ще правим? И приготвя масата. Защо? Защо да приготвим масата? Защото тя ми каза, като хвана хлиба, обаждай ми се да приготвяш масата и да приготвиш тигана. Така ли? Тате, Да.
Добре. Тата, обичам да хващам риби. Всички обичаме, тате. Кой не обича? Никой не... Никой... Давай. Добре. Седни и изчакай тук да. Така. Bingo. Чакай, бе, чакай. Тихо.